Какво мога да направим ние? Тия хора са самовлюбени, самозабравили са. Аз не вярвах, че са толкова тъпи. Че мога да направят и предизборно. Явно не им пука. Или наистина са много кухи. Партия Меч. Говоря в множествено число. Цялата група не мога да седи. Бъде ги знам, може и да могат. Но не могат. Да го направят това нещо. Да покажат истинското си лице. Че те мачкат хората от народа и не са там да се борят с някой, а за собствена облага. И те показаха, че работят с ЧСИ-тата, че са и си признаха, че са топ измамници. Ние това сме го правили, правим го и пак ще го правим. Ще му вземем всичките пари. Те така, ти са новите, това са модерните рекетьори. С очилцата, смазната, с наглата, арогантна усмивчица. Какво ще направя аз? Аз съм пуснал сигнали в полицията, в прокуратурата. Тая седмица вкарвам тези за изнудване, за заплаха, за рекет. От това видео с бабата, де че ми взема потника и тя последния. Това ще е нов сигнал и към адвокатската колегия в София. Софийската адвокатска колегия. Имам два сигнала. Срещу адвокатката и срещу адвоката. Въпросните. Сега гласът третия. Ние закона в момента не мога да го сменим. Евелин ми обещал, че като влязат, той най-много е пострадал от този закон и ще се занимаят, като влязат в следващото Народно събрание. Колкото и да е мъжно на тея, Евелин ще влезе, Меч няма да влезе. Защото те си показаха истинското лице. Те мачкат народа, а Евелин хори сред народа. И величие мен, ма мачкат, защото подкрепям Евелин. Аз не съм от партията, но ги подкрепям. Харесваме какво правят. Как работи, какво прави. Но това са много време. Аз искам тези хора да са възмездени на момента. Какво мога да направим? Какво ще направя аз? Говорил съм с Евелин и с Величие. Аз ще организирам протест с него. Ще видим къде. Дали ще е пред адвокатската колегия в София. Ще видим, ще намерим място. С видеостена, с сцена. Ще покажа там, господин адвокат, всичките ти клипове с мазната ти усмивка, с наглото ти държание, как ме изнудваш, как ми искаш парите, ти да ги дариш на децата. Как ти ще ми вземеш парите и как владееш висшия пилотаж в адвокатската наука. Адвокатската, той ви владее висшия пилотаж. Те ви владеят на измамата, на бавенето, на възползването на това, че знаят шмекери да та мачкат. Но това нещо, адвокатската колегия за моите сигнали, аз съм подготвил още 4, трябва на момента тези хора да им се отнемат адвокатските права за назидание другите адвокати. Да не се възползват от нас, да не се възползват от вас, да не ви гърбят, да не работят с ЧСИ-тата, да не ви мачкат, защото това нещо трябва да престане.